Уикенд тура в Банско. Няма как, когато сте били част дори веднъж от една подобна надпревара, да не искате да се върнете обратно в тази организация. Много награди, много усмивки, много добро настроение. Маркираме победата, което може би не е най-важното нещо на света, дори напротив. Но все пак поздравления за Мирослав Недевски и за Силвия Стефанова, които спечелиха първите места при мъжете и жените, но по-важното е, че в рамките на 3 дни под шапката на Уикенд тури с много усмивки на Банско, с завързването на нови приятелства, много купон, много хубав тенис и качествени преживявания. Премина поредната надпревара от Уикенд тур. Тези снимки говорят достатъчно. Аз не съм сигурен, че има нужда да добавяме каквото и да е повече. Ако искате да станете част от подобна надпревара, с такава атмосфера, с такива добри хора около себе си, както да поиграете тенис, така да заведете и близки и приятели на хубаво място и общо взето всичко да ви е наготово, можете да се запишете в сайта на ITL за следващите надпревари. В края на годината предстои фамозното издание на Сани Резор в Гърция, така че това е нещо, което не бива да пропускате за нищо на света.